Здравейте. Сега ще подпалим всичко. Ванката ще запали, нямате си не представа. Колко TNT-та. Сега ще видите за какво и да рече. Ето това. Всичко. Ето, аз направих този блок. Да почваме ли? На 3. 1, 2, 3. Оле, стига. Ама, устроила така да си. Олеле. Леле, как лагна. Яко лаги. Олеле. Как лаги. Гадно. Да. Мале. Какво стана, бе? Чакайте. Почакайте за малко пита. Само да излена. И сега влизам пак. И ще ми се оправи. То се чува. О май гад! Не, така лагна, че ще се прецака. Аре бе. Тя ще го спрем за малко.